Сега ще видите каква къща направи. Тук е скокче. Сега ще видите къщата. Колела развалени. И ето е. Сега ще ида да ви я покажа отвътре. Да видите каква е. Къщите. Ето как изглежда. Да, има нещо писано. Аз да го написах. В още се гледа. Ето. Само Левски, София. Къща само за приятели. Тук няма прозорец или стъкло, затова написах тая бележка. Няма стъкло, не се облягай. Тук welcome, B плюс V, аз казвам Венко, B плюс V равно на бъфта, най-добри приятели. Тук Бождар Димитров, БД, това е най-добрият приятел. Подписа ми. Тук, да, това е Тиксо. Масата, дед вече не е маса. И тук имаме специални запаси. Мокри кърпи. Да, това е. Не са някакви или такива. Някакви специални. И сега ще поправям къщата. Тук сложих чаршафи. Това да си оставяме нещо с ковачката. С това забивам пероните. Тук почистих това. И там имаше един потки. Тук къде да седим, масичката. Втората масичка. И тук пише ние сме приятели. И винаги... чакайте. Винаги си помагаме. Тук съм пропуснал едно място, трябва да го поправя. Пишете идеи, за да направя хубава къща. Пишете идеи, за да направя хубава къщата. Там долу са кокошките. Чакайте, сега ще ви покажа. Не се виждат. Живее до гората. Имаше страхотна гледка от тук. Тук само трябва да го правим ли това? Нищо, че не трябва. И тук това не трябва. И не трябват. Тук закачалка. Закачалката. Да си оставяме работите. Тук пак да си оставяме работите. Това трябва да го поправя. Там ще сложа цветя. Тук такова пожарска ножица и тесла. Ако искате нещо друго да правя, пишете в коментарите да направя нещо друго. Там почнах една къща, ама не стана. Пишете в коментарите някакви идеи, защото аз много нямам. И там има още една, сега ще ида да ви я покажа. Това е трудно. И също така бях с изколчен крак. Бях паднал от тези стълби. Малко трудно се слиза, като няма няколко стълби. Аз ги труших. Да, и там има лопата и такова. Да. Това. Тук да може да се качва моят приятел, защото е нисък. Ще да мина ли от тук? От другата страна ще мина.
Тук да не е кално. Вижте. Кръщата. Ето тук не е кръща. Тук още една къща почнах. Ето е къщата. Там вътре няма нищо. Ето го прозореца. Да, като цяло. Мога да направя клипче как се мамя, ама нямам топка. Затова искам да стигнем възможно най-много абонати. Ако искате, мога да идем там, ама няма смисъл. Това пале, искам да го кача там и да си направим диван, ама не мога, трябва някой да ми помогне. Ето кучето, гитарата. Ако искате, мога да ви направя румтур на къщата. Ето го. Бо-бо! Тук имам нещо, пейка. Имам също шейла, колелото ми, бутонките ми, кутки. Бутонките много са хубави. Тук обувки, столчета и маса. Тук е една такова. Едно такова конче. Тук гърненце, кладенеца, цветята. Тази смокиня, тази ми беше любимата. И тук влани са колелото. Тук имаше ягоди. Ето ги ягодите. И тук имаше още едни ягоди. Това никога не съм знал за това. Ето смокинята, аз съм се катерал на нея. Но сега май не мога да се катеря. Защото много ма боли крака. Тук още едно такова, като масичката. Тук равче. Много работи имам. Масичка, да, климатик, нокийка, да. Като цяло много работи зарядно. Тук се зарежда една батерия за къщата. И да.